Какво става, хора? Аз съм Марио. Днес ще направим на ревю на този сървър. Enderworld ли как беше там? Сървър е ОП. Да, ОП е сървъра. Кита ви да 10 стака Bedrock, 1 стак легове и фулка. С колко съм красивен, А при мен е това Минчо. Ето. Канал ще е долу в описанието на клипа, нали? Да. Сега направим ревю на сървъра. Аз имам някакъв ранг тук Enderworld. За някаква книга. Нямам флай. Бар. Това е спална. Не мога да си отворя тъпия Ender Chest. Кажи. Така. Не мога да си отворя тъпия Ender Chest. Ей, това е спална. Най-хора заглушам и снимам се върна. Да, той заглуши. Това е спалнка, за който ще тук е PvP. Сега да преминаваме към ларповете. Първия ларп е ларп Battle Dome. Тъпото е, че трябва да чакате 10 секунди, за да ви телепортне там, където искате. Ето това е ларп Battle Dome. Това е само за ивентите. Се мачите тук. Следващия ларп е ларп Drop Party. Оп. Ларп Drop Party. 9 секунди трябва да чакаме за ларп Drop Party. Окей, крашна ми. Прекрасно. Банна от сървър за една секунда. Добре, хора, ще се върнем, когато се върна в сървъра. Ето, че пак сме в сървъра. Не знам защо ме банна за една секунда. Това е ларп Drop Party. Един момент само. Ето го ларп Drop Party. Сървър е на лак. Това е ларп Drop Party. Следващия ларп е ларп Event Info. Чакайте, имам ли... Оп. Кажете хай на YouTube. Нямам дебелен чат, окей. Ето това е Event Info, вие ще го видите. Чакайте, че ми искат канал. Нямам МСГ. Не знам защо няма МСГ. Следващия ларп е Warp Force. Той мисля, че беше само за ивентите. Ако чуете някакъв шум, има някакви фойерверки пускат до мен. Не баш до мен, отвънка. Това е Warp Force, то даже е още отворено на следващия Warp. Преди малко имаше ивент, фанах книгата. Warp Leaves. Команди имам. Нямам команди, окей. Фит поне. Но докато се на телепортния. Това е Warp Leaves. Само за ивенти. Следващия Warp Rules. Вие ще си прочетете, аз само ще ви покажа. Това е Warp Rules. Не читвай, не играй с хак, X-Ray.
Уважай екипа, не псувай спами. Следващия Warp е Warp SMS. Но да почти 10 секунди, но... Да, той е сървъра на един приятел всъщност. Ето го Минчо. Тук са ранковете. Underworld. Warrior. Да. Следващия Warp е Warp Stuff. Те почти всички Warp са на спаун. До Мафи 6 стана Helper. Търсят Helper и модератор. Така стъфа е Helper е Мафи 6. Онер е Пантер и Udex BG. Следващия Warp е Warp Survival, който е последен Warp. Това Survival, доста простичко направено, но не може да се отваря ендър честа никъде. Но така. Добре. Това мисля. Вижте там. Знамето. Да, добре, това мисля този